Така, здравейте! Не знам дали виждате, дали виждате бика. Така, чай, опитах се да го приближа. Мисля, че се видя. Здравейте на всички! Добър следобед! Гледам тук, Антон се включи. Здравей, наборе! Това видео е специално за антоновците. Днеска ще ви поздравя с хубава българска музика. И така, само един момент да изберем нещо. Исках да започне по друг начин. Момент. Да. Айде да видим чичко YouTube. Какво ще ни каже за вашия празник? 18 януари Православната църква чества Антонов и Атанасов ден. Преподобният Антоний Велики е първият всепризнат основоположник на монашеския аскетизъм. Животът му минава в пост и молитва. В 20 годишното му осамотение в пустинята, при него идвали страдащи и болни хора, с които светецът беседва в часове. Днес мощите му се намират във Виена. Свети Антоний е представен като по-малък брат на светия Атанасий. Има вярване, че всички болести се събират на Антонов ден, а на Атанасов тръгват по хората. В българските вярвания двамата братя Антон и Атанас са известни като ковачи, затова са и покровители на ковачите, железарите и мушарите. На Антонов ден жените не трябва да шият и плетат, защото ако се облудат, раната няма да заздравее бързо. Не се варят боб и леща, за да не се разболяват децата от шарка. На 18 януари Атанасов ден се меси питка и се коли черна кокошка, която се приготвя с улис и се разтава на близки и приятели против болести. В ранни зори се берат кокичета и се закичват за дълголетие. Така, разбрахте за Антонов ден. За Антонов ден разбрахте какви са обичаите в България. Чай да го сложи тук на стойката. И да върнем музикалната. Така, момент. Турбулентното начало. Момент, че тук зациклихме нещо с музиката. Ето я. Така, специален поздрав за всички антоновци. Специален поздрав за всички антоновци от мен, от Испания. Ето, тук намирам се в Алфахарин. Да сте живи и здрави, да сте живи и здрави, да ви е живо името, вие да сте живи и здрави. И така, Антон, Антонета, всички да са живи и здрави. Само на майка. Специален поздрав за именниците. Така, аз днеска исках да обърна внимание на българските обичаи тук в Испания. Ето, тук съм приготвил. Тая сутрин хорих и взех български банички. После ще ви кажа откъде. Така, един момент. Ще да изваря една, да видите долу-горе за какво... Ще да махна това, да видите за какво идва реч. Ето, вижте, българска баничка, голяма. Както си я помним едно време в България, както аз ги помня, де. Така, се забършим. Ето, вижте, баничката е доста голяма. И... Тая баничка, тия банички ги правят тук в Барселона, в Грануерс. После ще споделя видеото по групите и така, хора, които живеят по Барселона. Мисля, че ако някой ги заинтересуват тия банички, ако ги заинтригуват, чакай още веднъж ще ги покажа. Така, може да се свържат с мен и аз ще ги свържа с човека, който иска, нали? Никой не карам на сила. Ето е баничката. Точно както си я помним. Точно както си я помним в България, както аз я помня. И така, и днес Антонов ден, искам така лекичко да поздравя именниците с хубава българска музика. И след малко ще покажа един друг български обичай, който тук се празнува в Испания. Ето, един момент. Така. Един момент. Сега ще ви принеса в Южна Испания, в Орихуела. Така, аз тук не съм... Аз не съм телевизия и имам проблеми тук малко с техниката. Сега ще ви пусна тук. Ето, намерих го. Я да видим сега.
Ето вижте, за кога става въпрос. Събрахме са 7 човека. С камиона и малко по-късно ще ви покажем как се прави прасе. Майстора каза, че е над 250 кг. Над 250 кг, каза майстора. Вижте какво станахме. Ей това, вижте какво станахме, за да го заколим. Ей това е прасе, приятели. Вижте. Вижте какво станахме. Така, един момент само, сега ще продължим. Един момент да се помогна тук с пердето, че нещо много блести. Аз, както ви казах, не съм телевизия. Ами, това е едно младо момче, което живее в Орихуела, Южна Испания. Голям приятел ми е Ванката. Ванка, здравей, ако видиш това видео. Поздрави от мен. Чакай, сега ще пуснем и другото. Ванката тук днеска цял ден пуска целият ритуал как се коли прасето в Испания. Чакай, сега ще ви пусна следващото. Ето ще. Етрия и пепа. Нашата пепа, която гледахме над 300 кг. Сега да видите как се прави прасе тук в Испания. Не само в България имате прасета, но тук в Испания са по 300 кг. Точно така, Ванка, браво! Ето ги малките сладори, Крис и Еми. Ванка, Пламен, не го виждам нещо тук. Не се появява на екрана. Първачката и почваме да го пържим. Ей това е, приятели, над 300 кг. Над 300 кг отгледано домашно прасе в Испания. Тук, по принцип, такива прасенца големи няма. Тук тъй са по 100 кг. Майсторите казват, че той е над 300 кг. Точно така, Ванка. Има ги със сигурност. Сега днес ще ви държим в течение, да видите как са пърли, след пърлинето как са обработва, как са пали скарата и са почва банкета. Точно така, банкетно положение. Аз искам. И аз искам, Ани. Ани, и аз искам кафе. Аз качух кафе. И аз качух кафе, направо подскочих. Тук шефовете са с маски, другите нямаме страх от вирус. Те да знаят. Чакаме. Точно така. Шефа и той няма страх. Няма страх, обаче, защото като пърли, отпърлението. Ето го шефа. Ама ти както? Не сме те носали, нали? Огън, искаш огън да ти дам? Направи към мене крачка. Точно така, искаш огън да ти дам, направи към мене крачка, каза Ванката. Ето, ритуала започва. Ето, невероятно, но факт. Това младо момче си отгледало прасенци, 300 кила, Ванка, живи и здрави. Живи и здрави ти и цялата ти фамилия. Децата, жената и всички да сте живи и здрави. Браво. Направо ме изкефихте с това прасе. Как е, приятели? Какво ще кажеш ти за прасето? Супер, супер, екстра. Ето ни в Испания. Нямаме страх от вируси. От глупости събрали сме се, въпреки че е забранено да се събираме по много хора. Ние не се плашим. Малко по-късно ще ви покажа, след като вече е готово прасето, как приборваме вируса в Испания. Вино, бира, паржоли, скари. Няма вируси за нас, приятели. Ето, тук в момента
Забележете за каква големина на прасе става. Женско прасе, което са ми го гледали година и половина. Не са ти го гледали, Ванка. Ти сам си го гледа и ти помагаха. Прасета и не колим прасета. Приятели, за момента... Ето кафето идва. За момента спирам. За момента спирам лайфа. Отивам да взема още една бутилка газ. Казаха, че тук има доста запърлени, защото кожата е дебела. И по-късно се връщаме отново на лайф, за да видите как продължаваме, с управянето на прасето. Наживо! Наживо, защото по принцип тук в Испания ми казаха, че нямаме право да колим прасе. И ми казаха да не пускам наживо, да не ме го обяли. Очаквах днеска един от нашите приятели, господин Йонко Петков, но не дойде. Йонко, здрасти! Ако гледаш... Ванка, няма страшно, като видиш моето видео, здравей още веднъж. Няма страшно, теб и да те глобят, няма как да ти вземат на теб парите. Твоите пари са в биткоини. То, между другото, това е голям проблем, между другото, за жените, които мъжете им изкарват парите си в биткоини, защото имат пари, пък няма как да ги изхарчат. Това е голям проблем за жените, между другото. Чакай, сега ще пъста още едно видео на Ванката, да видим следващата стъпка. Така, а да видим, това ли беше? Ето го, да. Какво стана музиката? Идва и музиката, ето. Ай, приятели! Айде, живи здрави, Ванка. Нашата Пепа, сега ще ви кажа от кога се гледа. Вашата Пепа и аз се помна. Много хубаво, весело прасенце беше. Това смятаме. Сега ще ви покажа. Ето я. Нашата малка Пепка. Това беше, когато я взехме. Ето, вижте малкото прасенце. Това беше... на юни месец 2019 година. Да ви покажа какво значи постоянството, до какво води. Точно така. Ето го. Прасе. По-български. Сега ще се остържи, ще се отърка с сол и после ще се пърли още веднъж. Ще ви държа в течение да видите, това е български обичай. Здравей, Лело! Спомням си едно време как със свако, Бог да го прости, идваше на село и аз бягах с него до кладенеца, когато се колеше прасето. На това ми напомня сега и се върнах едно време. От юни месец 2019 година го гледаме, приятели. Вече се налага да изоставям вилата и това е нашата Пепа. Нашата Пепа. Голямо парче. Малко по-късно, след като се започне, отивам да взема сол, след като го изчистим с сол, ще ви пусна следващата фаза, когато вече ще го отваряме отвътре и как се приготвя прасе. Това е един от българските обичаи за Коледа. Тук заради пандемията малко организацията беше слаба от моя страна и го оставихме за януари месец. Но отдавна не се колят такива прасета по 300 кг. Над 2 метра и 20 дълга. Виждате дъските от скелето и широчината може да я видите сами по трите дъски на скелето. Всеки може да види за какво става на въпрос. Ето това е да се чувстваш като у дома си, като в България, по-български и с приятели да направите този хубав обичай. Малко по-късно пускам следващата стъпка. След изпърлянето. Така.
Ами, показах ви долу-горе, тук виждате, това Ванката е едно младо момче на 30 години и вижте от какво прасенце си отгледал, нищо, че е в Испания, не му пречи, хранил си го е година и половина, живи и здрави, с кеф да си го изядят, да си, Ванка, като видиш моето видео, да си жив и здрав, ти и семейството, Янито и така. И както каза ти, ако не беше тая пандемия и тия рестрикции, най-вероятно и аз може би сега щях да дойда само заради ритуала. И една лека поправка от мен, приятелю, липсваше само греената ракия за касапите. Трябваше да има и греена ракийца. Ама нищо, с другото прасе, надявам се, че ще има и греена ракия. И така, още веднъж да поздравя именниците. Днеска Антонов ден, показах ви тук обичаите. Ние живеем в Испания много години, но въпреки всичко, обичаите българските не ги забравяме. Ето аз банички си взех тази сутрин, показвам ви тук момчето, коли прасе и така. Ами за сега, лек следобед от мен и всичко най-добро ви желая. Чао, чао!